Слушайте внимателно! Чети! Дръж микрофона на устата! Али микрофона на устата! Чуй всички! Планината слиза и в морето влиза! По планината слиза и в морето влиза! Казвай! Реката! Ти па много бързо! Не можа да ги затрудни! Лището да влезе в турбата. Честено ли е лището? Да. Не може да влезе. Така, не, защо не честено няма да влиза? Кой не е теглил? Аз. Давай, приятел, и после две момчета останаха. И аз не съм теглил. И аз. И ти, добре? И аз не съм теглил. И аз. Този кремен вертолет носи и прашенци мед. Първо давайте, лелейте, дами и малки къмцели. Чети силно? Силно да чуеш. Червена шапка на главата, дълга бяла по задата и с играчки пълни. Пълно му? Турбата. Турбата! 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 Толкова всички посага. Вижте, кой не е теглил? Кой не е теглил? Трите кавалера, малки слави. Аз нищо. Не, Иво, ти ще теглиш. Нищо. Я да си добре, аз ще тегля вместо тебе. Така? Я силно сиренце грискат и в дубки се кискат. Кискаш! Право! Ма ти е в дуб някой, пък да не познаете, да за нищо не кажи, че всички да познавате. Нали така? Добре, няма повече. И на нас не мислите! Зиме се съблича, лети се облича. А сега те ето една друга гатанка. Зиме се съблича, лети се облича. Мечка! Не е бяла мечка. Мечка! А, някой казва отговора! Дърво! Браво, Тиме! Ето един човек се сети. Кой не е тегъл друг? Бързо! И ти ваш! А ти чо? Аз не. А че се е лият тегъл него? Ти е само сестричка. А, не той е в чудеги вече. Аз ви не знам. Искаш ти да четеш за повяда и да ще бъдеш на моля? Плис. Аз ти го задържа, ти чети. Хръш. Е, сега. Сива мара на полето бяга. Сива мара на полето бяга. Зайц! Не, бяга, не, това е закалял. И като влезе нищо не се вижда. Любов! Мара, мара! Сива мара на полето бяга. Прилича на облак. Мама, поле. Не риба. Не риба. Мравка! Не е мравка! Гума! Калина! Калина? Друга гатанка се казва, същия отговор е мъдра баба си Волана, пазбата си скрива в кама. Не, той всичко може да се скрие в нея. Всичко. И може да се скрие най-големия блок и гората. И като се спусне и морето се скрива. Всичко може да се скрие в нея. Дина! Не, дина! Какво е това, което всички можем да се скрием? Слон! И мокри, и мокри! И мокри една такава като дъжд! Прилича на дъжд, но не е дъжд! Какво скрива Витошалея? Витошко, какво е скрива? Прилича на облак, но не е облак. Облак. По-низко от облака. Слон! Не, сняко. Не! По-сетно от снега. Не, без! Започва с буквищата М. И като се спусне, и вие не можете да видите от другата страна на улицата какво има. Глупа! Не. Поддавате ли се? Глупа! Дай накрая. Мъглад. И сега готовили сме за най-важния момент, защото трябва да го празнуваме. Най-важния момент.
Още една карта, ете, само преди. Все преди, а прежда няма. Все преди, а прежда няма. Що е я? Не! Важена! Не е важена! Все преди, а прежда няма. Мурка! Челата! Не! Кой е мурка? Коди! Кожито! Кожито мурка! Право от тук познаха катанката. И сега искаме да дойде тортата, за да поздравим Ели с нейния празник. Затова силно ще извикаме три пъти торта! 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 Слушай, като дойде тортата, да спитам. Вие знаете ли на български песничката за рождението е добър? Връщате я на родина. И аз искам да държам.